Добър ден! Днес ще говоря съвсем кратко за Европейската народна партия и това, че те ушким вчера изключиха Фидеш от Унгария. Казвам ушким, защото по-скоро те ги оставиха на поправителен изпит. И ако не се поправят, ако не се реформират, ще бъдат изключени. Това показва до каква степен тази партия фактически не знае точно какво иска. Има 13 партии, най-вече от Северна Европа и Северозападна Европа, които искат Орбан да бъде изключен. Фидеш е партията на Орбан. Почти цяла Източна Европа е съгласна с Орбан и напоследък и Италия и други. Така че не е напълно ясно какво ще стане. Това, което е ясно, е, че Народната партия то почва не знае точно какво иска. Според това, което беше казано вчера от шефовете на Народната партия, това, което не било позволено, е антиевропейска риторика от страна на Орбан, липса на демокрация, липса на свобода на пресата и прочие, и прочие. Това са много спорни работи, тъй като Фидеш ги оспорва напълно и до някъде с право. Няма да говоря сега за това кой е прав, кой е крив, освен да кажа, че Европейската партия, в която членуват партии като немското ЦДУ, които в момента са партньори с Путин в Северен поток 2 и по този начин директно помагат на Путин да заобиколи Източна Европа, в никакъв случай нямат право да говорят, че едва ли не, че Фидеш била антидемократична. Ще видим какво ще стане. Трябва да се отбележи, че това, което стана, беше директно предложено от самия Орбан. С други думи, самата Европейска народна партия нищо не е направила. Напротив, те приеха предложението на Орбан. Аз тепърво ще пиша статия, която може да очаква следващите няколко дни, за това защо Европейската народна партия просто като че ли не действа вече като консервативна партия, а по-скоро обратното. И може би след това ще направя още едно предаване за това. За сега от мен е това. Мисля, че до утре. Да. Благодаря ви.